Аз не съм Зинг. Това не е Мифси. Но това е Стаки. Не, аз Тъмина... съм Мит. Да. Мит е хори да вземе динера. И уиски. Да, и уиски. Да. А Мифси е отиде да вземе лед. А в момента Алекс е с чашките. Та минаваме към нещо много интересно. Знаете, когато на едно място се съберем аз, No Thanks и Стаки, ще си говорим за нещо силно технологично, нещо модерно, нещо, което ще се наложи. Та, по мое осмотрение, имайки представа какво ще се появява от септември месец нататък, решихме да направим един сегмент, да говорим за 3D NAND технологията. Една технология, която много хора викат какво за 3D NAND, нали си представят от чулата и така. Да, много хора, между другото, странно възприемат термина 3D NAND. Да. Но реално не е нещо кой знае какво, но е наистина много идейна идеята, за да увеличат обема на данни, които могат да съдържат SSD-та. Да, реално това е една простичка идея. Много проста идея. Много простичка идея. А какво е 3D NAND всъщност? Нали, това е просто чиповете за памет, които са в SSD-та. Да, да. И аз имам едно видео карти, и някои снимки, които ще ги покажем. Аз точно ще тръгна да говоря нещо, но по-добре да виждаме нещата и да говорим с тях. Аз обаче почнем малко по-далече. Да, и аз обичам да почнем по-далече. Да почнем по-далече, на всяка една среща трябва да почнеш по-далече. Не можеш да... Няма как. Ще почна от закона на Мур, нашия директор, продуцент, който ще покаже. Закона на Мур. Закона на Мур звучи супер сложно, затова затворите учебници по физика. Закона на Мур е нещо супер елементарно. Общо взето, идеята на този закон е пряко свързан към процесорите и по-скоро Intel много го използва. На всеки две години технологията става все по-добра и трябва две години, за да усъвършенстваш технологията. Знаеш ли, абсолютно. Само извинявай, че те прекъсвам, знаеш, че Мур... Господин Мур е един от създателите на Intel. На Intel, да. Мисля, че Гари случайно, Не е успял да го предрече. Не случайно, да, е негов закон. Но, обръщам внимание, и това е много важно за нас геймърите, които обичат да консумират. Този закон беше валиден до 2008 година. Така? До 2008 година самите Intel казаха, че вече не могат на всеки две години да варят нови технологии. С тази скорост да успяват да апгрейдат вече нещата. Има и достигнати производствени мощности, които не могат вече да бъдат минати. И не е случайно, следващото поколение след Skylake, в което ние сме, да, ще има едно, което ще има малко Turbo Boost, така така, но насоката ще стане същия. Да, естественият буст ще дойде чак ще след това. Ще бъде след 6 където години. Говорихме с No Thanks за това, че от Intel сменят от TikTok, това следващото нещо, което е, мисля, вече ми изключи от главата, но... Таптик. Не, да, идеята е, че самият технологичният процес се променя, тъй като изключително много високопроизводителни устройства се произвеждат и вече по много по... И много важно, следващата технология ще е след 6 години. Това са много години. Замислете си колко много години са. Тоест, ако... Особено при положение, че сега са се апгрейдвали супер много нещата. Да, и все пак 6 години означава, че аз компютъра, който си взех, защото аз дам следен пример. Значи аз имам една машина, ако сте ми видели в Facebook канала, дори си бях снимал компютъра. Да, имам един компютър, който е на 3 години, с 660. Да. Процесора ми е IP4570, значи говорим на висока 1155. Да. Да. Аз само смених видеокартата, от 660 минах на 1070. Е перфектен за игри. И с 16 гигабайта RAM DDR3 съм, дори съм с DDR4. Даже ти е много, бих казал. SSD-то ми е Intel-ско 180, значи дори говорим за... Нали, дори това е модела само, 180 модела. Да, и смисъл просто нещо, което е по-старо като модел. Да, чисто и просто за гейминг, не ви трябват някакви космически конфигурации. И играя Fallout 4 на Max. Да. В момента е игра Fallout 4 на Макс. Rainbow Siege. Си го игра на Макс, мисъл. Да. Пак ам. Наистина технологията са достигнали, дори ние, това сигурно с вас, разликата между Skylake и преден процесор е колко? 5%? Малки са разликите, наистина са малки. Разликите са по-скоро в консумацията за ток, да, не толкова най-вече. В производителността. Аз пак гледах наскоро, между другото, при лаптопите, така съвсем странично го намесвам това. От 4-та до 6-та генерация мобилните процесори като производителност, разликата е дори под процент. Wow. Но в консумацията на електричество е главната разлика, която А така, при лаптопите това е най-важно. А ти като си замислиш колко чека им пука дали ще платят 26 лева ток или 32 лева ток в България. Не, смисъл, остави го това. Мисъл, човек, ние си пускаме туалетната с питейна вода.
Аз имам един брат японец, аз като му казах, че си казанчето ни е с питейна вода и она се ударя по челото и ще казва, спирам да имам суши. Толкова беше. Да. Толкова са хакер. Не, различни. Да, различни. Но да се върнем към дисковете. Да. На графиката, която ще покажем след малко, сравнението между SSD и стандартните HDD. Тоест, Hard Disk Drive. Solid State Drive. И защо това е бъдещето? И аз бих казал, че за мен е 2017 година, ще е годината на SSD-тата. Аз мисля, че... О, със сигурност? Значи, виж сега, с това 3D NAND, което лично да. Мое впечатление, е, сега ще пасим филмчето. Смятам, че буквално ни делят няколко години, не мога да кажа точно колко, до момента, в който HDD-тата няма да изпълнявам. Да, точно това, сега като видим нещата, ще го задам този въпрос. Просто няма да има HDD. Много хора, които страшно много инвестират в технология и в новите технологии, вече дори не използват хард дискове. Целият им сторидж, мястото, на което запазват клипчетата си и така нататък и върху което мисля, това място, което използват за масов сторидж, от типа на над 20 терабайта и така нататък, да кажем, някой офис или някоя фирма, всичко е на SSD-та. Хард диск е почти не се използват. Аз четох, че тази година се защото очаква... Защото разликата в цените е вече прекалено малка. Да, близка е. Тази година се очаква в световен мащаб да има повече обем като гигабайти. SSD-та такова от хард дискове. Да, аз гледах там бъдещите им планове по 12 терабайта. А до година е скандал. По 20 терабайта и така нататък. И това е само благодарение на 3D NAND. Защото той работи по един начин, по който ще разберете след малко. От самото клипче, върху което ще говорим. Ето това е една сделка, която обзето потвърждава точно това, за което си... 32 милиарда. Няма проблеми. 32 дребни милиарда джоб. А, дребни пари. Аз селата бях на дискотека, малко по-малко изкарчих. Толкова. А помниш ли, че си бил? Да. Така че, идеята е, която си да кажа, че именно SSD-та са дисковете за геймърите. Да. Ако се сещате, между другото, точно много пъти, а имам един правил, който цъка много Battlefield. Малко off topic. И той вика, добре, аз човек влизам в играта, Battlefield 3 говорим, влизам в играта, и чакам човек 10 секунди, за да започне рунда. И зачетох, за да разбера защо е така. Да. Отговор, много елементарен. Има хора с хард дискове и хора с SSD-та. Точно, преди на играта зарежда за 1-2 секунди, при другите имаш 7-8 секунди. Да. И за да е изравнено това нещо, да, си има 10 секунди waiting time. И като замислите, има доста игри, в които го има този waiting time. Има го, има го, да. В StarCraft 2 дори преди години направиха такъв патч специално заради това нещо. Хора, на които им зарежда много бързо благодарение на SSD-то, и хора, на които им зарежда много бавно, защото са с хард диск. Така че и другото нещо, което е за мен е революционно в 3D NAND технологията. Сега ще видим и филмчето на Intel, което ще обяснявам по него, че 3D NAND технологията показва едно нещо. До момента хората са мислили хоризонтално. Да. Тоест, ето на моята длан, аз мога да си събера този пакет, ето го, този пакет памети, да, мога да направя по-малки транзисторите, но пък по-малко мога да ги направя. Да, до един момент имаш някаква възможност да ги смаляваш, но в един момент... Не може. Да, и стигаш до някакъв максимум. Защото тези връзки, те са... Макс, нали? Да, ти мога направиш от едно парче памет хикс връзки. Да. И ето го мисленето, мен много ми хра това филмче. Да, и са почнени да ги строят нагоре. Вертикално мислене. Точно така. И това става 3D реално, защото така изглежда формата. Едва да, ли не? Да. Вече и става не, кубично, да, а не е само квадратно. Чисто и просто, когато са много хора на едно място, почваме да строим небостъргачи. Казано много елементарно. Къщите в Дъргалевци живеят по 3 човека на 300 квадрата. Къщите в Люлин, заради високите бокове, на 300 квадрата, живеят 600. Сумата и хора, да. Да, да, да. В смисъл, просто да, точно това е елементарно. Да, елементарно. Най-просто обяснение. Тоест аз на моето парченце, което ми е в компютъра, вместо да имам 120 гигабайта RAM, съвсем спокойно, скоро ще имам 1-2 терабайта. Да. А има нещо, не рано и памет. Като виждате, нали? Смисъл е в това клипче как се увеличава, нали, реално пластовете нагоре. Тук има едни връзки, които те им казват pillars, да, които обзето застават от всички страни, рано колкото всяка връзка ти е съответно 1 гигабайт, което обзето, защото винаги когато се купува, аз примерно днес гледах какви са цените в момента на дискове. Значи в момента в България 120 гигабайта SSD може да си го купиш
Спокойно за 120 лева, т.е. 1 гигабайт 1 лев. Да. 240 гигабайта, тук вече говорим малко някъде по-скъпо. Малко по-скъпо, обаче под 1 лев. 10, примерно. А замисли се преди години, колко пари бях? Леле, човек. Първото SSD, което си взех. Бяха ми по 3-4 лева на гигабайт SSD-то. 120 гигабайта беше по 300 лева поне. Да. Аз го взех на отстъпка и беше 300 лева, примерно. Дай си викше, супер това беше, напред. Това ви говоря 2010-2011 година, примерно. А сега виж как се. За кратко време как се променя. Да, за много кратко време, наистина. И то, точно това, това е закона на Мур. Река беше как живее, значи той има. Но това го разбрах. Нещо друго да кажа. Котка знам, че имаше. Но да, ето го точно закона на Мур, че за няколко години да, нещата ескалират. Реално това, е, това е парчето памет, защото те са едни парчета памети, да, които реално създават ниска вече под ръжите си форми. Опит, ето лидери в момента тук. Mm-hmm. Имаме Intel, имаме Samsung, имаме mm-hmm. Micron, имаме Hynix, които са още нали, не до тази степен, но от вчера, на 26 юли, Western Digital обявиха, че реално вече са една официално, защото за мен е неофициално, не са една крачка напред, вече те са успели да на същото парче земя да имат двойно повече връзки и двойно повече памет. Тоест, два пъти повече памет, да. Да. Наскоро и то вчера са го обявили официално. Да, аз четох даже за... някакви статия. Колко за колко памет се е ставало въпрос или не са казали значи, точно, те обзето казват, че са произвели те нещо. Говорят за... Не, значи обзето те говорят за броя връзки, които те правят на ясно едно парче памет. Това, което се очаква е, значи в момента, кои дискове масовите на пазара са с 3D технологии. Имаме Samsung Core 150 Pro, да, имаме Crucial MX300 да, и имаме новите Intel, които сега ще дойдат септември месец. Дори ние ще се опитаме, това го казвам, ще значи директно си говоря с Intel за България, ще се опитаме това да го покажем на AniVenture, да покажем реално един такъв диск, колко може да събере, стига дисковете да са приснели в България, защото те имат огромното желание да ги покажем и да го обясним, но не е ясно, но те имат огромно... Живи и здрави, уважаеми зрители, много вероятно да го видите. Но моето мнение е, ако изчаквате сега да си вземете диск и се чуете и не сте назори, чакайте. Септември, октомври месец, защото аз октомври месец цената на 5 сингавата дискове ще стане колко 250. Тоест ние спокойно ще можем да вземем за по 200 лева един 5 сингавата диск с едни добри скорости. Което е уникално. Да. SSD-тата по принцип, колкото по-голям е капацитета, толкова по-висока им става скоростта. Поне така беше до сега. Нали? И сега е така. Реално ще стигне един лимит, където колкото ти по-голямо SSD да взимате, няма да става това по-висок. Това си на база развитие на контролера, няма да развиваме в тези неща. Идеята си в момента най-големият диск, който го има е 4 терабайта. Да. SSD и струва много. А Samsung преди около 2 или 3 седмици, ако не се лъжи, бях прочел една новинка, че в microSD карта. MicroSD, това нещо, което картата, която слагаме в телефона си за памет, което обикновено е 32 гигабайта или 64. Да. Samsung бяха произвели работеща такава карта 12 терабайта. Това е едно много малко нещо, 12 терабайта. Специално с 3D NAND бяха го разработили и че работеща... Това че колко снимки на покемони. Това, да. Не, бе, ти си замисли размера му. Това младост, люлин. Размера на microSD. Покемони, брат. Едно време... Ай, няма да се връщам на най-големите, на А дискетите. Няма да се връщам на 5,4. Ето ти но... си Маро, ти какво си видял в живота? Но тия дискети, които бяха е такива. 3,5? Да. 1,44 мегабайта. Да, да, да. Дето бяха прозрачно кафе, видете. Да, гледах аз слънчевото страни. Слънчевото, да, аз не го гледах. Да. Да. Значи, уважаеми зрители, вижте къде сме стигнали. Уния дискети, е толкова, не ви връщам назад на уния, които бяха килобайти, мисля. 700 и нещо бяха. 1,44 мегабайта виждахме в такова. Сега в ноката ми виждаме 12 терабайта. 12 точно обратно на живота, където размера има значение. Тук реално... тук размера няма много значение. Тук трябва да е мънзърка. Да. Миньон. Уникална е технологията. И моя въпрос към вас е, това означава ли, защото аз знам до година това, което имам като информация, че първо 3 месеца на годината, т.е. около март-април очакваме вече да имаме 16 терабайтови дискове 2011. Дори SanDisk, дори Western Digital с тази технология, която бих, казаха, че масовото производство ще тръгне до година някъде около май. Юни, защото знаете, че измислиш технологията, технологичния момент, трябва да направиш тези възможности. Да. Да. Така че годината, определеното ще е годината на дисковете. И мен е много смешно, защото нали, хем говорим за
революция, защото всичко отива в облака. Нали? Така, че стигата в облака, но пък и самия облак е, нали, Cloud Storage, това е един огромен сървър, където има SSD-та. Той е с SSD-та, които са с много голям капацитет. Да, обаче е чужд, нали? В смисъл имаш юзерен парол, ама не го виждаш. Да, чужд е, но искам да кажа, че всичко там е SSD-та. Нека да отворя капак, къде е тук. Отново се върнем към, косто, не е у вас. Къде каш ви да е, не е у вас. Така че наистина, в смисъл, затова е много държа, защото ти хем нали, върви в облака, хем ти казва, ама вижте колко ефтино ще ти стане на гигабайт място. И въпросът е, това означава, че умират хард диски. Защото като казаха флашките, хората казаха, няма повече дискове, няма CD-та, няма DVD-та. Е и това се случи. Стана. А за мен е така стана. Не знам, ти не смислиш не, така. Значи, колекционерите все още аз дори, мога да ти кажа, дори се взимат вайнели. Количество дискове, които се продават. Които се продавате. Ти го гледаш по друг начин. Смисъл, не, смисъл, хората продължават. Смисъл, примерно, не. Когато си взема снимки от някоя фото или нещо такова, ти го дадат на диск, а не на флашка. Продължава да. Мисъл, някой от примерно са ти снимали слабата, кръшнете, някакви такива неща, много модерно да ти дадат на мъжен диск. Дават ти го на диск, пък той му лаптопка на диск, правилно. Не, значи, виж сега, от гледна точка на масовото, ще умрете дисковете. Ще почнат да умират, така да го кажем. От гледна точка на масовата консумация, със сигурност няма 2017 всички да си купим SSD-та. Със сигурност. Естествено, това нещо малко или много струва пари. Нали? Ние си имаме хард дисковете и така нататък. Да, ползваме си ги, не е като, примерно ти като имаш SSD, аз да не мога да играя с същите игри. Аз пак ще ги играя с същите игри, така, но просто няма да ми лоудва толкова бързо. Да. Така че това ще е началото на края, ако така мога да го кажа аз. Нещо такова. Те първо ще почват да умират хард дисковете, предвид огромните SSD-та, които ще излизат. Хората, които преди това никога не са имали възможност да си вземат SSD, тогава най-вероятно ще вземат някакви по-малки SSD-та. Аз днес си давах следния въпрос. Какъв? Бре, като се наложат SSD-та, това начало ще променят дизайна на кутиите. За компютър. Потенциално смисъл, да, защото хард диска трябва да седи прав, винаги трябва да е вертикален. И трябва да е по един начин. Трябва в момента да сложиш SSD-та, аз сложиш бракет. А този бракет е повърнатини метални. Новите кутии имат място и начин да закачите SSD-то отстрани на кутията. А, тези, които са тулес дизайна, където нямаш, където не ги завърш. А и нали, ако сте супер whatever, можете дори да не го завинтите. Е, защото реално, примерно аз, нали, моята кутия е 30 см ми е високата кутията. Да, твоята кутия е много интересен дизайн. И вътре влиза си, аз съм с 1070. А, и не кутии с hot swap. Също така. Да. Нали, hot swap, това е... Вадите, сменяте... Да, отпред, напред някак пак на кутията, можете да сложите някакъв диск. Мога и да го пухаш бързо, сменяш нов. Да. И така нататък. Което е доста юсфо нещо. Но да, мисля си, че това е мъжка тема, когато се изявали. Мисля си, че да, това по-скоро ще бъде началото на края. Не, едва ли ще изчезнат изобщо? Не, няма да изчезнат дори в следващите, да кажа, 5 години би трябвало да има все още хард дискове, които да се купуват и да се използват. Ние тук се движим и все пак малко ще покажем и тригър машината. Да. Си говорим за това, защо в гейминг машините повечето, които са на G-Play, повечето са все още с хард дискове, а не с SSD-та. Или там, или имаме само една машина, която е чиста с SSD, гледаме се да са микс. SSD-то да са ти операционна система. Игрите са огромни. Много са големи игри. Много са големи. Да. Игрите са по 50 гигабайта и ако имате само SSD, пишете ти, че имате Windows и една игра. Примерно, ако имате 100 гигабайта SSD. Мисля, твоите игри, които в момента играеш, колко гигабайта е една игра средно? Грубо. Значи, виж сега, аз примерно, като имам няколко поредици, като правя в YouTube, Games папката ми е поне 300-400 гигабайта. Гигабайта. Защото, примерно от 7 игри, 4 са по 50 гигабайта. Брати, като изиграеш, 3 ще играта? Е, зависи. Но мисълта ми е, че може да се мести на хард диска. Има много големи игри. Просто има много големи игри. Едно време не бяха толкова големи игрите. Да. Сега са много големи нещо игрите. Нещо станало и са покровни. И просто, те просто не компресират видеята. Заради това и моето мнение е, за мен е една... Затова аз в момента, нали, все пак имайки предвид цена гигабайт, аз мисля, че все още е по-добре да си имаш по-малък диск SSD, за да ти зарежда бързо компютъра и тези единици да сте бързи и да имаш примерно 1 терабайт, за мен 2 е най-добре в момента като цена гигабайти. За момента е напълно нормално. Значи, зависи е какво гледате и сваляте. Значи, ако гледате само HD и Blu-ray филми, знаете вече, че 1 терабайт е прекалено малко.
Но ако не правите това нещо, 1 терабайт е перфектно. Във всеки случай. В смисъл, да, едно... Се тръм да кажам 127 е малко, но ако погледнем истински 120 гигабайта и 1 терабайт... Аз съм 120, в нас и ми стига, и ми е окей. Okay. Нали, реално терабайт, колкото и да имам, ще ги използвам всичките. Да, това е ясно. Говорим за някакъв оптимален вариант. Да. 1 терабайт и 120 гигабайта мен ми звучи. Pretty fine, по принцип. Така че... Потенциално 250 гигабайта или 250. Не, да, естествено. Това с което така ще я приключим тема, макар че е отворена тема, ще ги следим нещата, е, че да. Ние се опитаме на AnyVenture, както винаги. Да. Аз това много обичам между другото на нас, че ние винаги гледам да покажем най-най-ново. Те сега имахме си VR, хората да. Се кефиха, бяха от зомбита, спъваха се, пръскаха се. Беше шоу аз. Викам на който накрая по ни на коленки да им даваме на хората, че това стана скандал. Беше да, но беше много хубаво. Така че ние ще пробваме да наистина това да го демонстрираме на AnyVenture. И като казах AnyVenture, наистина идните 3 седмици, буквално всеки ден ще обявяваме по нещо разно там. Да. За мое щастие имаме скандално много партньори, които се присъединиха към нас. Скандално много. В смисъл, много-много. Много-много. И всеки от тях ще покаже най-ново неща, ще раздаде нещо, защото това е много важно. Само така леко ще подскажа, че директно публишери на игри ни подкрепят. Е, майко. А когато те са замесени, нещата стават наистина специални. Да. Така че, общо взето, септември е свикли един месец. Имате все още време да направите тен. Да, моренце, това релаксче и да сядате и да се засилвате с гейминг. Играете 2 седмици някоя игра супер сериозно, после идвате на AnyVenture, печелите турнира. Взимате няколко хиляди лева, защото наградния супер, фонд най. Е също доста скандален. Защото наградния фонд е 5 цифрен, така че няма проблем. Ми, така е. Така е живота. Да. Просто знаеш кой не е хубав начин, ние реално те пари ги даваме. Така че, писал, това е много странно за България, ама наистина ги даваме тия пари. Да. Не, наистина аз мисля, че AnyVenture много наистина ще сме се нека, постарали. Нека не забравяме, че Gplay TV се появи на AnyVenture миналата година. Да. Става една година. Така че. Няма да възкръсне като Феникс, като някои други. Няма, да, но ще удари тежко гейминга в България. Мечтание на нас, уважаеми зрители. Примерно, ето, така го поглеждам. На нас ни е мечта. Ето е един вид, една реализация. Ме, на мене ми е мечта, бе, защо бе, аз ето, мечта, да, но ти стоиш някакси така. Аз съм малко между тук и наговорната, но трябва да има такъв човек. Удряме сериозно гейминга, надяваме се да се завалявате с нас 3 и 4 септември AnyVenture. И не случайно StarCraft отборчето разчитам айде, машините, да се подостанат 1, 2 и 3. Аз съм им забранил да почиват. Никам яко, ставаш, пиш на сокче, играеш, биеш, пиш на сокче и така. Да, няма как. Та наистина приключваме с нашия сегмент. Оставяме ви с страхотното видео, което наистина за тригър. Стаки, машината, направо я подложи на какви ли неща. Дори имахме отдолу пожар, навикнахме, защото беше скандално. Да, избухнеш. Но... Не е вярно, тя не прегрява. Не е вярно. Не, ти толкова тести направиш, тя чак умна от кефа. Не? Да, добре. Okay. Добре. Така че, чао от нас. Не забравяйте да гледате следващите ни предаване, следващите 3-3 Gplay Rewind. Най-добрите моменти. И така, и следите ни страницата, защото Много неща, много интересни работи. AnyVenture предстои, Gplay TV Rewind, втория сезон на предаването, изобщо в пълни лудници. Всичко ще се апгрейдне на 8X. Да. Gplay TV, т.е. Gplay BG Trigger. И за майките, които ни гледат, пийте повече вода.